пекинес? Какво правиш, бе, пекинезич? А защо исках да е нагоре така? Вижте аз колко съм красив и вижте колко е грозен той. По-добре да бъда грозен, но мъж. Вижте какъв контраст. По-добре един истински мъж е грозен, но мъж. Вижте Господ колко взима от едни и дава на друг. Вижте го за какво. По-добре, много по-добре да ти кажа, че съм грозен. От такива като него Господ е взимал, скръндил се, не е давал, за да даде всичкото на мен. Тебе трябва да бъдат убити. Убити трябва да бъдат. Моля, като мен да бъдат убити. А ти да се размножаваш. Ти имаш ли деца? Ти да не би да имаш деца? Аз да съм държам, отколкото да бъдат не така. Ма ти си като мопс. Ма ти си като куче мопс, бе. Да бъдат живи такива изроди. Пърдиш ли като мопсовете? Такива промени на обществото. Ма ти пречаш на куче мопс, бе. На мопси. Мога да дадеш на едно дете. Ти му кажеш на това дете, че е нормално да расте в среда с майка и майка или баща и баща ли? Да, такива долни, мръсни, гадни педерати. Винаги съм се чудил, вие миджет, на английски джудже е миджет. На английски джудже означава миджет. Вие миджетите, джуджетата, имате ли пишки? Пишки имате ли? Дали имаш пишка? Ти можеш ли да се възпроизвеждаш? Тия педали като тебе не трябва. Вярно ли, че майка ти е мопс? Баща ти е направил дете от едно куче мопс. Вярно ли, че твоята майка е кучето мопс? А баща ти, не обратното, извинявам се, тук подават ми друга информация. Баща ти е куче мопс, а майка ти е зоофилка. Кучето е направил, оплодила е майка ти, се родил ти. Баща ти е кучето мопс. Добре, вярно ли, че баща ти е мопс? Майка ти е имала куче, с което се е оправила и е заченала от него. И се родил ти. Боже, ние дори не сме пуснали битка. За кой се раздавам така? Ма хора, защо ни казвате, че не сме пуснали битка? Айде, красивите срещу ощетените. Красивите срещу ощетените. Боян не иде да отказваш. Боян не иска да е с кучето. Боян не иска да е с тоспазмоди и с булдока. Защо Боян не желаеш да си с него? Добре, разберете. Цвети, бъди с него, моля те. Цвети, бъди с него. Хайде, Боян не ще да е с него. Бъди с него ти. Айде. Оле, той много се обиди. Той не иска да играем. Той се обиди много. Много е накърнен. Жоро Совкин, добре, че почина. Щях да те извикам утре в комитета. Щях да те извикам там в комитета. Жоро Совкин почина. Знаете ли Жоро Совкин как почина? В бедрум се снима до моя крак и моя крак е по-голям от него и Жоро Совкин след 2 дена се спомина. Джуджето не ще да играе, страх го от мен. Айде за баща ти, за булдока, за мопса. Майка ти е заченала от куче. Ей така става, като правите такива извращения. Колко пъти ви казах такива зоофилщини да ни правите? Вие как мислите, че се раждат тези джуджета? Точно по този начин. Мисля, че му свалиха профила, за дето ме обижда. Казах ли му да не ме обижда? Казах ли му той да не ме обижда? Свалихте ли му профила? Айде репортът и джуджето да се маха от тиктока да му свалят профила. Той не спря да ме обижда. Не спря да ме обижда. Аз му казах, направих му комплимент, че е сладък като мопси. А той не спря да псува майка ми, да ме кълне. Това ли стана с неговия профил? Свалиха ли му профила? Друг път да се знае.